Пиеш ли, куче? Едно за мама. Дай за тачи сега. И брат имам, и брат имам. Пълен професионалист. Пуснете музика там, диджеите, бе. Руските диджеи. На кърви много. Ето се друга работа вече. Не съм луят. Не си махнат. Не знам. Еш кой хубаво е без музика? Да. Диджей птичка и може да попеем. Тук са мен го пръднал. Трябва да ви снимам, да имам доказателство, че не е поредната коч компания. Пази. Аз снимам клипче. За по-лесно. Тошко, я потанцувай сега малко, те разкърши, оп. Малко нещо за младежки. Младежката забава може. Какво правя с пилата? Яко търка пила не.